Уважаеми читалищни дети, самодейци, участници в 6-я фолклорен събор в чест на Васил Левски, Новоселяне пее 2023-та. Добре дошли в село Новоселяне, където след броени минути ще бъде дадено началото на 6-я фолклорен събор. Давам думата на председателя на Народно читалище Васил Левски 1932 година, село Новоселяне, Йордан Антов, за приветствие към участниците. Уважаема госпожо кмет на община Бобовдол, скъпи колеги, участници в 6-я фолклорен събор в чест на Васил Левски, имам удоволствието да ви приветствам от мое име, от името на Народно читалище Васил Левски и от името на кметство село Новоселяне с добре дошли в нашето село, където за 6-та поредна година се провежда фолклорен събор, посветен на великия син на България, апостола на свободата Васил Левски. Преди малко се поклонихме пред паметника на апостола с цвете, а сега следва да се поклоним и с песен, която извира от душата на неговите сънародници, които пазат неговото име, тачат неговата светла памет. Аз съм горд, че този фолклорен събор продължава и той се провежда, както многократно съм го заявявал, в едно от най-малките села на община Бобовдол, именно в село Новоселяне, където Левски престоява повече от 20 дни и успява да създаде първия и единствен таен революционен комитет в целия Дупнишки край. Горд съм с това, че провеждаме тук, именно в село Новоселяне и на територията на община Бобовдол, провеждаме единствения фолклорен събор в България, който е посветен именно на апостола. Благодаря на всички, макар че времето ни е много топло, благодаря на всички, че отделихте време да участвате. Благодаря ви за това, че се отзовахте и че сте наши гости в този празник. Давам думата за приветствие на кмета на община Бобовдол, адвокат Елза Величкова. Уважаеми господин Цинцарски, уважаеми господин Антов, уважаеми дами и господа, скъпи гости на село Новоселяне. Днес, 18 юли, се навършват 186 години от рождението на апостола на свободата Васил Иванов Кунчев Левски. Днешния ден отдаваме почит на един от най-достойните българи в нашата история. Революционер и демократ, човекът превърнал се в символ на борбата за свобода и еталон за чест и родолюбие. Апостолът мечта и работи за чиста и свята република. Той изпреварва времето си, показвайки как трябва да се гради силно общество. 186 години след неговото рождение, ние, потомците на Левски, отново сме пред паметника, научили наизуст много негови думи, десетилетия наред се мъчим да ги направим наши, за да се доближим до него, за да пресеем нравствената си същност, човешките си сили и истинската си принадлежност към българщината, защото заветите на дякона не остаряват. Скъпи съграждани, нека никога не забравяме великите българи и бъдем достойни последователи на техните идеи и завети. Уважаеми господин Антов, уважаеми самодейци, ръководители и деятели, скъпи гости на 6-я фолклорен фестивал Новоселяне пее, за мен е изключителна чест и удоволствие да ви поздравя по повод провеждането на 6-я фолклорен фестивал Новоселяне пее в чест на Васил Левски. Примерът на тези, които носят светлина и изгарят, за да могат други да живеят свободни, трябва да помним, ценим и следваме. Приемете моите сърдечни поздрави за вашата инициатива, която съхранява и популяризира ценното ни фолклорно богатство, стимулирайки неговото развитие в нашите дни. Вие сте пример как едно малко читалище може да организира и да проведе един голям и значим фестивал, посветен на апостола, превръщайки рождения му ден в един истински голям празник в село Новоселяне. Нека енергията и несломимият български дух бъдат винаги с вас. На всички вас, пазители на традициите, пожелавам здраве, творческо вдъхновение и нови успехи. На всички участници пожелавам
успешно представяне и весело настроение. И една грамота ще връча на председателя на читалището, господин Антов. От името на културните деци думата има госпожа Росица Борисова, председател на Народно читалище Пробуда 1916, село Мало село и общински съветник. Уважаема госпожо кмет на община Бобов дол, уважаеми господин Антов, председател на Народно читалище село Новоселяне, уважаеми гости и жители на Новоселяне, скъпи самодейци, щастлива съм, че за шеста поредна година съм част от този невероятен фестивал. Този събор, който е посветен на живота и делото на Васил Левски. За Васил Левски са изписани милиони страници, изпяти са хиляди песни, издекламирани са много стихотворения. Но аз поздравявам председателя на читалището, господин Антов, за това, че в негово лице ние виждаме един достоен последовател на делото на Левски. Той със своята идея за този събор съхранява и предава народното творчество. А народното творчество ни е запазило като народ. Уважаеми самодейци, пожелавам ви щастлив, по-хладен и ползотворен ден. Успех на събора! Имам възможността да открия шестия фолклорен събор в чест на Васил Левски, Новоселяне пее 2023.